Благодаря на всички. Започваме! Това прекрасно събитие, Джония фестивал Пластелин. Благодаря на Светослав Никол, че за втори път имаме възможност да участваме. Преди това бяхме само тримата, аз, Венци и Ян, а сега сме цяла група Бен и Френц. Венцислав Атанасов, създателят на групата, Местро Италиано, Милчо Петков, Йоанна Спейс, това е артистичният псевдоним на Яница Боянова и аз, Десислава Георгиева. Първата песен, която ще чуете, се казва Пролет. Тя е всъщност и първата авторска песен на Яница. Нейн текст и музика, аранжимент, Добромир Кирилов. И на Денсен Фенц. Да. Дървета и цветя. Пак при нас дошла е пролета. Слънцето нежно мигали, с топли и ярки лъчи. Нова надежда се ражда и нови красиви мечти. Пролета ми дава крила да летя. Вече знам, ще бъда днес по-добра. Този свят прилича на пъстра дъга. Сега за живот събужда се света, за любов мечтая си сега. Мила тревата зелена, покрита с прозрачна роса, птици в клоните пея, красив е дори дъжда. Пролета ми дава крила да летя. Вече знам, ще бъда отнес по-добра. Този свят прилича на пъстра дъга. Сега. Thank you.
to ne je nužno, trebaš brzo ti, trebu tvoji deli, bjaga s te i te, dubi žesto ne, zašto kaži, nikade, kade, bjaga brzo te. Спирам на мир.
живея, спирам да мисля, да мисля за мен. Спирам да мисля, да мисля за мен. Без мен, душа не ти за звездо. Чилата с рефрен, вятърът ще ги разделя. С пурпурно ярки следи, още хиляда недели. Няма да мисля, да мисля за мен. Няма да мисля, да мисля за ден. А всеки спомен жив, някак си ще оцелея. Далече от твоите лъчи, предназначени само за нея. Следващата песен е много специална. Благодаря! Благодаря! Тя се казва Мария Страх и благодарение на Яница. Нашата група може да я представи в Америка в фестивала София Сън, фестивал за българска поп и рок музика. Тя ще каже за авторството. И също така спечелихме наградата на публиката. А музиката и... Сърцата. Музиката и текстът са мои. Аранжиментът е на Петър Писарски в група Глас. Не ме е страх. Не!
Текста написа по музиката на майстор Италиано преди доста години, през 2001. Всъщност той е причината да го реча тази група. Хората, които са мен, много, много ви обичам. Бъди сме. Любовта е най-важното. Абсолютно. Yeah.
Капо Българен кавър, т.е. текстът е мой. Българският текст е мой, а всъщност оригиналът е на Аурадион Френс. Но моя вариант се казва Бил си до мен. Аз ги имам, ще ги докарам. Който бях сама, изгубена, и се лутех без душа, без любов и светлина. Влезе в живота ми неусетно, за да ми покажеш пътя верена. Той е бил към те, а ти си бил до мен, като лъч от светлина. Моята ръка и искам само с те да се сгушава нощта, да усетя нежността на мигали топия ти глас. А ти си бил до мен, си до мен. Това, но сега вече знам, че е било любов.
знаеш кой си е. Втория начин, този и сега завършим с една еуфоретична песен, която е написана най-известна, най-уникална сингърка Солна Артура, именно Боб Дилан. Искам да поканя на сцената ли да сме присъедини с вас, да я изпеем заедно. Не. Thank you.
quand même, prends celui-là.